Любимият ми зеленчук за засяване през февруари е лукът. От семена засейте до 6 семена в малка табла с клетки и ги навлажнете добре. След това можете да ги внесете вкъщи, за да им осигурите малко топлина, защото през февруари не е достатъчно топло дори в оранжерия. Така че е много по-лесно да ги отгледате първоначално вкъщи. Дръжте ги там около седмица, докато видите листа, след това или ще ви трябват лампи, или первас на прозореца, или може би леко отопляема оранжерия. Засадете ги в почвата след 4 до 6 седмици на разстояние 25 см. Без прекопаване, работи много добре, няма много плевели и просто ги поддържайте да растат. Може да се наложи да ги полеете веднъж два пъти, но няма много какво да се прави по време на растежа. Съберете ги в средата на лятото, извадете ги, оставете ги да съхнат една седмица на слънце, приберете ги на закрито и ще имате укъси, който можете да съхранявате и ядете цяла зима. Разгледайте онлайн курса ми от семе до реколта за това как да отглеждате лук и зелен лук всъщност.